Гавра, какво си нямаме път? Здравей! Гадрички, мама. Играем ли? Чакаме, не снимаме ли вече? Аз си снимам. А фокус имаме ли? Имаш. Имаме ли фокус? Имаш, верно. Така, камерата работи. Чакай. Не. Да, слушам. Чакай малко, като почне предавам, тогава да се появи. Здравейте и самия В ефир сме. В ефир сме. Айде да им предсвикна. В ефир сме. Абе, излез тук, бе, живота се. Добро утро, уважаеми зрители! Аз съм ваша... Ало! Аз съм вашата любима, единствена и неповторима Гавра. А вие сте с моето предаване, в моят... Абе, чакайте, спрете се, бе! Идиоти такива! Извинявайте. Вие сте с мен, Гавра, и с вашето любимо предаване, което аз съм направила специално за вас. На кафе с цигара. Защото нали знаете, че кафето без цигара е като без пар. И така, скъпи приятели, време е да започнем с една от поредните рубрики, които аз съм измислила специално за вас. За вас тази сутрин... За вас специално тази сутрин съм поканила един невероятен магиосник на модата, който се справи изключително добре с всяка една модна тенденция. И така, уважаеми зрители, сега ще ви представя... Абе, махни се от тук! Това една приятелка съм я викла. Така, скъпи приятели, да видим сега на вас... Колеги, моля ви се! Операторчето, върху мене, моето момче. Не, моля ви, колеги! Нали сме в ефир? Ама господине! Аз кога да се помагаме? И така, скъпи приятели, вече съм в много добро настроение. Мисля, че съм готова да продължа нататък с рубриката ми най-модерното представя. Махни се тук, изключи го този телефон. Ще ви представя сега моя приятел, модния световен агент Пикло. Камерата само на мене, тя ще ми снима. Здравейте! Здравей, Гаврички, майка! Не ме затуляй! Здравейте! Пикло, за какво си дошъл тази сутрин? Плаща ни да му Сега, Гаврички, матрички, аз съм дошъл да разнообразя и освежа малко твоето предаване, тъй като то вече остарява и мирише на хумус, също като те. Така, здравейте, драги зрители, с вас отново е вашият любим и уникален моден корифей Пикло. Сега ще ви запозная с това как безпроблемно една проста грозна жена с две вежди, една тук и една тук, да се превърне в истинска фолк хория. Това е невероятно, Пикло. Как горе-долу мислиш да го Виждаш ли това цветен, понеже ми се чупи ветрилството, това е новата мода, аз я въведох, веж си с минзухари. Ти въвеждаш мода така, както аз въвеждам телевизионната мода. Чакай да ароматизирам малко тук, че... Защо не се ароматизираш малко себе си, че миришеш ужасно? Да видим сега. Да говоря ли или да отида да... Малко по-бързичко. Да не казвам. Малко по-бързичко. Така, уважаеми зрители, тук съм приготвил една кошничка. Сега само да я взема от ето кошничката. И имам една моя асистентка. Сега ще ви инструктирам как само и уникално за 3 минути вие да се превърнете в истинска фолклория. Асистентката ми моля да заповяда. Попада ми ветрилцето. Асистентката, как беше? Такова е, да? Сега да съм аз. Дизи. Ох, това от твоите момичета ли е? Да. Гаврички, затуляш ме, милички, асистентката ми затуляш. Гаврички. Да, разбира се, заповядайте. Благодаря на Знаеш, като видя камера и се унасям. Да. Правите снимки за некролога, сигурно. Така ми Айде малко сега. защото почти не остава. Да, не ме прекъсвай. Само да ти предавам много поздрави от баба ми, тято и Пенка. Не ти се плаща да говориш. Ви ли е срами това? Уважаеми зрители, трябва на първо място една истинска фолк фурия да има изключителна очна
линия. Ето забелязвате, значи 2,5-3 до максимум 4 см, не по-малко. След което пази се, след което е важно да имате сочни устни, тип снимка за Фейсбук в банята пред клозетната чиния. Джукички. Ако нямате тази възможност да си ги позволите имплантанти, поне докато не си вземете дядо, който да ви издържа също като нея, ама не почина преди 200 годинки. Така, в такъв случай може просто да правите джучки. Покажи. Джучки. Забележително! Следващия етап, към който трябва да преминем от вашето обучение, това е облеклото. Тук съм приготвил няколко асортимента. Миличка, я дръж това да те затуля малко. Така, това, което съм подносил, първо да започнем с един изключителен аксесуар. Шампо. Важно е да бъде, както и всички останалите, по възможност в тигрови десен тип. Тигър, зебра, антилопа, лалугер, съсел, горски плъх и прочее. Крокодил. Млък. Не ти се плаща да говориш. Слагате я леко на пенчек, така на чорчик, за да бъде по-загадъчно като намигнити. Така, следващия етап стой изправена. Следващия етап е клинче. Значи аз тук съм взел едно страстно черничко. Но вие ви препоръчвам печелите бонус точки, ако си вземете в същия десен. Разбира се, ако това е сребърно, това трябва да е златно, за да бъде по-кичосно и фамозно. Сега, ето това клинче, което аз съм взел тук, то е малко така, малко разтяга се, широкичко е. На теб ще стане, Гавички. На! Детали срам! Айде, изчезвай! Момент, имам още малко. Това нямаш 30 секунди, Ефир. Значи, важно е, тъй като ме притискат с ефирното време, ще кажа набързо. Важно е да имате слънчеви очила, които да са Dolce & Gabbana, DNG, BNG, бира също може, ако има такава марка очила, да, Versace и прочее. Значи, можете да ги намерите на цена между 5, 6, 7, 8, 9 лева, в поглед на така, лявото магазинче, второ, това не е скрита реклама. Трябва да бъдат големи, да покриват поне половината ви лице, особено ако се с лице като на Гавричка-Мавричка. Тези очила са тип селска кошница. Дръж! Та-да! Фамозно, нали? Дай си ми ветрилите, добре. Айде такова първо ти. Излез такова. Излез такова. Айде, Гаврички, надявам се, че скоро пак ще ти гостувам. Никога повече да не се вижда. Зло. Скъпи приятели, слава Богу, сега се отървахме от ненужните вещи и в този момент ще се доверя на един човек, който всъщност е мой личен приятел. Гаврички, ще ме поканиш на погребението си. Скъпи приятели, това беше изненада, може би моите колеги ми правят скрита камера, не знам, както и да. Важното е сега, че продължаваме с моя приятелка, чиято дейност не се развива много добре, но в крайна сметка аз си помагам. Тя ме е приятелка от ученическите години и съм решила вече да участва и в моето предаване, в моята телевизия. Рубриката, която измислих да води тя, се казва Гади Фръцло и нейните женски проблемчета. Гади, мила, заповядай. Добро утро. Аз вече седна. Да, мила, да. Невероятно много добро настроение в моята телевизия. Хайде сега, мила моя, да ни разкажеш пред моите зрители защо съм тук. Какво горе-долу ще ни представи? Защото имам проблем ли има някакъв? Ще говоря, да. Защото съм ти подготвила уникална, ексклюзивна новина. Само секунда. Би ли повторила всичко, което казвам? Казвам, че съм ти подготвила уникална, ексклюзивна новина. Именно, каква е тя? Именно в тази рубрика смятам да засегна въпроса. Пешо! Бе, Пешо, стига си! Извинете. Знам какво става. В твоето студио цари Моите колеги. Златури. Нищо. Пешо да го уволним, ако може да Слушаш ли? Да, разбира се, всичко е толкова. Значи, моята рубрика ще казва, днес засягам този въпрос. Малко по-надалече само да се вижда.
може. Как да спим с мъжа ни за втори път? Това е невероятна новина, страхотна и чудесна. Да. Какво ще ни посъветваш по този въпрос? Така, Гавра, по този въпрос ще ви посъветвам следното. Понеже, както много добре знаеш, тази ексклюзивна новина, която съм ти приготвила. Не съм така просто с лека ръка измислила всичко, което ще ти кажа. Това са изследвания години наред от моя страна. Как да спим с мъжа ни? Страхотно, невероятно, Да. наистина жестоко. Така, Благодаря ти. Благодаря ти много, че така ми гостува и да толкова много информация на моите зрители. Още нещо, ако искаш, кажи за финал. Нямам какво да кажа повече. Нямаш какво да кажа. Да, В такъв случай дай ми този микрофон и ние ще продължим, а нататък Да си ходя. Да, да си ходиш. Уважаеми зрители, сега е време, аз ще отида на едно събитие, на едно участие, където ще разбера повече подробности относно един протест. Какъв е този протест, обаче ще разберете само след рекламите. Колеги, реклам. Пешо!